Посланникът на Южна Корея в България Шин Бунам стана почетен президент на Българска федерация по тайкондо олимпийска версия. Признанието е заради огромната морална и финансова подкрепа, която Бунам оказа на централата, а почетният диплом бе връчен от президента на организацията Слави Бинев в резиденцията на посолството. Същевременно към ръководството на федерацията бе създаден съвет за обществена подкрепа. В него, освен посланник Шин Бунам, влизат премиерът Бойко Борисов, съветникът на президента Румен Радев по спортните въпроси Георги Александров, министри, депутати и представители на бизнеса. Виждате, тук е господин Ан, който е представител на най-голямата енергийна компания, на държавната енергийна компания на Корея. Тук разбира се, ще присъстват почти всички представители на институциите. Бяха поканени министрите, но днес, както знаете, в момента имат среща точно с премиера в 10 часа. Просто съвпаднаха часовете. Ще присъстват и, разбира се, големите корейски компании като Samsung. Надявам се и други да се включат. Това, че премиера става част от този обществен съвет, ще ви помогне ли? Защото всъщност ми се струва, че той е човек, който може да реши проблема ви. Аз съм сигурен, че той може да го реши проблема и се надявам на това, тъй като на срещата на двамата премиери той ясно показа, че не се влияе от политическите ни дискусии от преди време. Наистина показа държавническо отношение и че успехите на държавата го интересуват много повече, отколкото нашите закачки, което между другото ме кара да наистина така да вярвам и да смятам, че нещата в България би трябвало да се развиват в правилната посока. Следващата седмица националният ни отбор ще участва в един от най-престижните турнири, част от веригата президентска купа, който ще се проведе в гръцката столица Атина.